Здравейте, с мен днес съм на фестивала на семената. Има много хора, няма да мога да обърна камерата да ви говоря, но само ще споделя един момент. Историята днес. В момента сме на фестивала на семенцата. Обикаляме тук и сега разглеждаме. Това е първото нещо, на което се спираме. Да продължаваме на прес. We'll be starting in about 5 minutes. Maybe not if we get that minus 7. You've got amazing customer service, like 94 if you call anybody, they'll help you. It's about 36 inches tall. You know, it gets up to about that. Тоби супи, само добави вода. Така пише. Муш му ли някъде виждах? По този начин взимам контакти и така се свързвам с хората. Хора, които ми харесват, фирми, с които искам да комуникирам, тъй като ние ще правим проект в нашата градина. Място, където се разхождаме между плаващите къщи, тъй като ние използваме всяка минута, в която като грее слънце и сме навън. Между другото, нас ти вали и дъжд. Да? Тук живеят хора. Това са къщи, плаващи къщи, които са абсолютно оборудвани. Какво? Сиенанами. И много интересно как са направени. Вижте как всяка къща си е сама със себе си украсена. Да. Швип. Пра. Да. А там вече са яхтите. Това е друга къщичка. Човекът се завръзва колелото. Хора са напред, а тази се продава. Още една оригинална къща. Направена с интересен, с интересна идея. О, this white one. Imagine living on one of these. Дъжд и слънце. Breakfast.